една полезна минута. Нетипично увеличение на IgG тип 4 антитела в кохортата на двукратно вакцинирани, девствено вакцинирани индивиди с mRNA ваксини в условията на съществуваща пандемия. Опасни ли са IgG4 антителата? Сравнително не, макар че има определени заболявания, свързвани еднозначно с тях. Ефектът от тяхната дейност е частично понижаване на имунната система. Звучи малко странно, но е точно така. И това са заболяванията, с които те са свързани, са основно автоимунни и някои видове рак. Но увеличението от 14% е на фона на съществуващите IgG1 тип 1 антитела, които продължават да са в достатъчно количество.